Какво е това? Сибир автобан. Това е сибирския автобан. Да. Много добре изглежда. Може да го... И ние имаме такива автобани тук. Не сме в Сибир. Снимка номер 3. Това е в Русия. Само вижте, уважаеми зрители, какви са разстоянията. Това е много впечатлява. Новосибирск 2023 км. Красноярск 2790 км. Улан-Удэ 4296 км. Хабаровск 6945 км. Тия разстоянието за нищо го нямат себе. За нищо. И снимка номер 4. Да, това е град Пакинг. Това е, предполагам, град... Тук е no more fucking, нали? Вече няма fucking. Къде е този град fucking? Това е малко село в Австрия. Как ли ще е на български fucking? Чукоград, примерно, или? Чукоград. И други имена мога сета, уважаеми зрители, но още не сме нощно предаване, нали? Не да знаеш. А в България, какво те връща? Разбрах, че... Какво те връща? Даже виж, Рима ще направя. Разбрах, какво те връща? Ти си имаш къща. Купих си една къща в едно малко село. Има си обор, стара къща, която ремонтирахме. Човече, кажи ми, как се казва това село? What is the name of the village? Идилево. Идилево. Да. Искаш ми кажеш, че ти с тая прическа и с този мотор отиваш в Идилево. Много добре се смесвам с хората. Не се забелязвам. Това се казва мимикрия. This is mimicking, like a chameleon. Да, въобще не те разпознават. Само ми извини секундичка. Добре, как се сети да кажеш хамелеон? Само ми кажи. Много си интелигентна. Брюксел те е поправил. Превеждай това, което казвам. Моята прекрасна преводачка работи в Брюксел, в Европейския съюз. Чувай за Европейския съюз. Изпратих я там като агент на моето шоу. Да ми донася информация. Променила се, вече европейски гър. Знае думи като хамелеон. Как ти иде? Ти бил ли си... No problem. No problem, yes. No problem. Do you ever been in... Бил ли си някога в Брюксел? Да, да. С мотора? With a bike? With us. Да. Брюксел. Супер, бро. Има ли място, в което не си ходил, приятели? Is there a place where you haven't been? Yeah, many places. Много такива. В Африка ходил ли си? Have you been to Africa? North Africa. Северна Африка. Северна Африка. I haven't been to South America. Южна Америка. Не си бил в Южна Америка? At all. Тя е до вас там, защо не си ходил? Много е близо. Very close. Знам, да. But you have to go through Mexico. Човек трябва да мине през Мексико, за да стигне до там. Не ти хареса Мексико? I don't like Mexico. Не, мексиканци много ме дразнят и мен. I don't like Mexico as well. Вие, като се замисля Южна Америка, много ме дразни. Тия латино сериали просто ме повъртат, разбираш ли? Алфонсо! Майка ти е дъщеря на баба ти! А тя е Елена на стринка ти! The Brazilians. Моя барабанист прилича на мексиканец. И аз се изправи да видиш каква прическа. Обърни се да видиш. Изправи се да видиш само каква прическа има. Виж, погледи. А кажи, какво мислиш за българите, бе? Честно така, приятелски, кажи ми. Обиколил си по цял свят, какво мислиш за българите? Първият път, когато дойдох, 2004 година, не ми хареса. Защо? Кажи ми. Не можех да прочета нищо. Кирилицата не можех да чета. Не можех да се ориентирам никъде. България е единствената държава в света, където хората ти казват да, но си клатят главата като за не. Така че ушите ти казват да, но ушите ти казват не. Но след като научих вече азбуката, имам приятели тук също, постоянно се връщам и сега вече ми харесва много. Защо? Защо? Why? Why do you like it? Хората са мили, красива е страната, обиколила съм цяла България. Добре прекарвам. Има някои неща, разбира се,
които не са много хубави, но всяка страна си има неща, които не харесват на някого. Ти ми приличаш на откровен човек. И аз искам да ти повярвам, защото винаги е било любопитно, когато ми гостуват чужденци, как изглежда ми в очите на чужденците. Много чужденци са ми гостували, известни, популярни. Повечето говорят от уважение, разбира се, и от, така, от любезност. Не казват лоши неща. Но ти ми приличаш на откровен. Чета в твоите очи откровение. Да не е някоя жена. Има жена от България, която много харесва. Видя ли? Затова сме толкова сгубави. Кога лъжеш, бе? Кога лъжеш? Гледа сме в очите с твоите чести рокерски очи и ме лъжеш. Наивен, срамежлив рокер такъв. Тя няма да ме накара да харесам другите българи. Аз трябва да ги харесам заради тях. Да, ама искаш да ги направиш добро впечатление, за да харесваш нейните съграждани, съселени и съотечественици. Не, няма да направя такова нещо. Няма да излъжа, не. Ако не ми хареса някой, казвам, не ми харесва. Изобщо не ме интересува откъде са. Жената е в основата на всичко. Ние сме едни и ни... Тя не обича, например, да тръгна за 6 месеца и да ме няма да си карам мотора. Да, да, ама те ни... ние сме мъпите, бе. But we are like puppets in their hands. Една жена е мастъра в пъпец, разбираш ли? А ние сме... Трябва да си отрежеш конците. Как да ги отрежеш, като винаги сме... Ние сме в техните ръце и ни... Как се казваха тия, бе, Георги, бе? Тия кукли на конци, не мажоретки. Марионетки. Мажоретки пък аз. Марионетки. Главата ми се е мажоретки на мене. Марионетки! Разбираш ли? Do you understand me? This is very important. You are tough guy. I like you. No problem. Добре? И сега, понякога аз казвам английска дума, ти не я превеждаш, защото или не я разбираш, или смяташ, че всички я разбират. Приведи ми някой път и на мене. Because I didn't translate. Didn't, ама както е. I'm not a tough guy. Теодор, Теодора, she is my girlfriend. Do you know? Thank you, thank you. Do you like my girlfriend? Very much. Yeah, thank you, thank you. This is European girl. I am Bulgarian man. Нали? With European girl. Very important for myself. For my soul. For my heart. And for my brain. Because European girl. How are you? Do you like? Do you shame from me? Huh? No. No problem. Okay. What пише отпред? What does it say there? It's a... A chopper magazine from America. Това е едно списание за чопери от Америка. Но ние нямаме в България. Имаме едно мотори, но то не става. Но има много хора, които обичат мотоциклети. Ето да речем, бях в Несебър. Има един български град Несебър, който е страхотно красив, навия се на морето. Там има един от най-страхотните рокерски клубове в България. Много... Несебър. Това е много красиво място на морето. Стар град, уникален. Изключително красиво място. Там има един от най-големите рокерски клубове в България. Страхотни момчета, страхотни мотори. Аз не пътувам организирано, аз пътувам си и мой колега Краси Радков. Той пътува с тротинетка, аз пътувам с голям мотор. Кара мотор малък. Иване, изправи се. Ето това са двамата души, които се водят на мотора. Виждаш ли този слаб човек? Заедно. Как издържа, не знае. Hello! Sit down, please! Thank you! Thank you! Добре, благодаря ти. Много се радвам, че България е място, което харесваш. Продължавам. Можем някой път да излезем заедно с моторите. Заедно ще бъде чест. Следващото лято ще се върна, може. Поздрави дамата на сърцето. From me. From me. Приведи ми го. От мен. Ето, ма не ста интонация! От мен! От мен! Excuse me. Family business. Уважаеми зрители, представи и моя приятел Дърк Лотки! Thank you!